Ивчко и нещото видео ще изпукаме балоните по различни начини. Ето тук в кутийката имаме лищчета. Нека да така ги разклатим да се разбъркат. И нека да си вземем едно лищче. Избирам това. Я да видим какво пише. Спукай го с гребен. О, това ще бъде доста бързо. Трябва да го спукам с гребен, хора. И ето го гребена. И почваме с... Болните са войни, защото войните са по-лесни за спукане. И да, ето сега ще ви покажа така да ви направя да виждате. И сега едно, две. Аре бе, спукай се. Чакайте, той изитна. Мале, много силно се спука. Нека да продължаваме към другото. Нещо като предизвикателство. Я другата бележчица, нещо друго, чакай да го правя така. Друга бележчица трябва да си изберем. Избирам тази. Сега нека да видим. Спукай балона с дарт стрела. Това ще бъде много яко, хора. Много яко ще бъде. Избирам ето този балон. Ето е дарт стрелата, но ще стана. Спукам и тук. Не успях, бе. Аре, нов опит. Няма да се отказваме. И защо не се спуква, бе? И иска да се спука. Значи... Аре, бе, спукай се. Това беше много добро пукане. И нека да вземем другото. Нека да вземем другото листче, исках да кажа. Имаме още 3 листчета, докато приключи видеото. Си избирам ето това. Трябва да го спукам с конзолката ми. Тази малка конзолка не мисля. Това ще бъде доста. Взимаме този балон. Не мисля, че ще го спукам. И това ще бъде почти много трудно да се спука. И така трябва да натисна. Спука се, бе, хора. Нека да продължаваме към другото. Имаме още... имаме още. Чакай. Това вече го изпълнихме. Ето, остават ни още 2. Давай. Спукай балона с топче. Това ще бъде доста сложно този път. Взимаме ето този по-голем. И мисля, че успея. Това ще бъде много сложно. Аз взема друго топче. Аз за 2. Спука се с 2 топчета. И сега финалната бележка. Тегля. Бързо. Финалната бележка, хора, е да спукам балона с глава. Това ще бъде мега интересно. И то големия балон. Пука кола. Абонирайте се, оставете по един лайк за още такива яки и малумни видеа и чао, до скоро!